Ами аз две функции, някакъв актьор на камерата и на, и да кажем, и на конференция. Значи това, което ние сега ще чуете, ще бъдат 12 ноктюрни, 12 ноктюрни за пиано, създадени в общи линии в един период, миналото лято, и представляващи една нощна музика. Музика на нощта. Ноктюрното е поначало жанър, който за това се занимава с нощни преживявания. Исторически създадено отдавна в началото на 19-те век от Джон Филд, след това заимствано от Шопен. И там е останало като един голям паметник на гениалността на един композитор. Шопен, 21 ноктюрни. Нощна музика. Музика на нощта. Човек си мисли, че нощта е нещо друго, не обикновено поспиваме, обаче нощта е нещо много интересно. Тя е даже в известно отношение по-интересно от деня. Защото човек през нощта се чувства в един свой собствен свят, а край него сякаш няма други хора, той е изолиран. Тишината, нощната тишина е изключително интересна. В тъмнината винаги се вижда нещо, защото окото привиква и успява да, така, да се адаптира към тази полувидимост. Нощта може да бъде много интересна, от звездна нощ с трептящи звезди до тъмна нощ с много бури, с много гръмотевици, с какво ли не по нея. Освен това, нощта е населена също с много живот. Значи птичките, например, са много любопитни, те, щом настъпи тъмнина, те спът. Щом просветне слънцето, те събуждат. Обаче, посред нощ, най-неочаквано някое от тях се разцвърчава. И тогава всички се събуждат и почват да цвърчат и да му се карат. Нали? Да му се карат, защо ги е разбудило. След което се успокояват отново и отново заспиват. И се получават много весели сцени с тях. Нали? Да не изключваме, че има птици, които нощта глобуват, занимават с тях, но без по-малко. След това има едни надземни такива преживявания, защото в летните, нали, това са нощите, които са през лятото. Зимните нощи не са интересни, защото са студени и човек е вътре прибран. На летните нощи, в тая суха трева и из растителността, започват много интересни събития из нея. Например, ако сте имали случай да контактувате с таралеж, ще видите нещо много странно. Той като не усеща опасност, се движи. Щом усети опасност, се превръща в купчина веднага, изважда си бутилите всичките и не може да го разпознаете. След което като забрави, той се избегна опасността, почва много бързо да шумоли и да минава през шумолящата трева и да се добере до мястото, където иска да отиде. И още такива като него, колкото искате, нали, от този род живот в нощта. Много интересно нещо. И в нощта човек е сам, може да мечтае, може да се отдаде на интересни мисли, на бъдещи преживявания, на планове, да се наслаждава на природата, да се чувства едва ли не вечен, защото в тази нощна самота няма нищо, което да го дразни, което да го прехвърля, да го води в някакви други проблеми, каквото си искате. Проблемите са забравени, те са за деня. Нощта остава именно в този смисъл нощ на фантазиите. И сега се надявам тия фантазии да ги чуете в тия 12 ноктюрни. Всеко едно от тях има заглавие. Обаче там има една забрана на автора да не се съобщават тези заглавия на публиката. Това са само за изпълнителя, за да знае той къде да се ориентира. А иначе на публиката не трябва да се съобщава, публиката трябва сама да си изработи своите фантазии. Значи тя трябва, както е точно в нощта, тя трябва сама да си намери всички ония фантазии и преживявания, които са нощните преживявания. Ето така. Иначе тя сама по себе си е тиха музика, ще имате търпение да слушате тишината. Освен това е бавна музика, защото през нощта процесите всички са бавни, между съня и между будността. Но разбира се, има и буриши, има и тъватри, има и виртозни неща има, които разбира се не може без това. За колегите пианисти да кажа, сигурно ще забележат
малко странно свирене на пиано, защото композитор има за задача да обладава инструментално преживяването. Ще видите, например, отнемане на демпферите, ние го наричаме с професор Неделчо, го наричаме това обертонов педал, когато демпферите се отстраняват и чрез педала, разбира се, не механично, и тогава всеки инструмент започва да звучи като арфа, значи наслояват се тонове, натрупват се тонове и почват да звучи като арфа. Което, между другото, от композиционна гледна точка е много трудно, защото тези наслагвания трябва да дадат, да имат и вълнен ефект, а не хаос вътре в самия звук на пиесата. Ще чуете след това пръстов педал, да речем, когато педал се прави само пръсти, без да се участва педал отдолу. Ще видите свирене на две ръце, една върху друга, когато едната е с пасаж, а другата се пробира между пръстите, за да изсвири някаква кантилена. Разбира се, крайните регистри ще ги чуете много богато звучение от начало до край. Разтегляме, значи, клавиатура. Това не е нещо ново, нали? Но така или иначе може да се използва достатъчно добре. И разбира се, почват темрите. Сега е играта на темрите. Значи проблемът е този инструмент да се обогати темброво и да се покажат всичките възможности. Тук се стига даже до известни крайности, да речем, свирене на бързи пасажи върху повърхността на клавиша. Така че колкото се може по-малко звук да излезе изпод клавиши, и тогава се получава, ще видите нещо интересно. Някои тонове се чуват, някои тонове не се чуват, като пианист, който не може да свири равно. Обаче за сметка на това пък става много интересно, защото от тук там изкачат тонове, които създават една много любопитна забава за този, който слуша. Ето такива неща, за да ми избравям всички фокси вътре, но вие ще ги чуете и които ще се ориентирате в тях. Аз трябва да подчертая, че с професор Неделчев има много дълго сътрудничество вече, много дълго. Тя се посвети изцяло почти на моето творчество и аз трябва съвсем откровенно да кажа, че ако не беше тя, аз нямаше да създам толкова неща за пиано. Сонатите ми за пиано станаха 32, точно толкова, колкото са сонатите на Бетовен, и там спирам от тук, да, такива соната повече, защото това е закачката, нали? Някой да се опита да повтори броя на сонатите на Бетовен. Не посмях да се опитвам да повторя броя на сонатите на Хайден, защото се 50 стават малко дълго става. Тези три две сонати ги писах в продължение на 50 години, значи първата от 62-а, последната е от 2012-та, значи виждате колко години минаха, за да се набере това. Това са 50 години, нали? Един половин век, в който се създават тези сонати. Тежка задача беше, много тежка, но сега съм доволен. Каква ще има съдбата, то е ясно, нали? Но няма да имат съдбата на Бетовен. По няколко причини, защото Бетовен е създавал тези сонати, защото се е препитавал чрез тях. Не знам дали ви си дадете сметка за това, но това е било най-евтиният начин от аристокрацията тогава да го поощряват финансово, защото той е живял само от поръчки за написване на музика. Не е имал нито щат, нито е бил реституиран, нито е имал някакви имоти, нито е бил аристократ, нито нищо. Ни беден човек и живял само от това аристокрацията по този начин. Имала частни уроци, разбира се, по пиано. И така е живял. И всяка една от сонатите има посвещение. Вие пианистите са ги виждали тия посвещения в началото на всяка соната. Това е човекът, който е платил соната. В моя случай никой не ми е плащал соната. Първо, защото аристократи и монархия вече няма. Или ако имаше, тя беше много малобройна, така да се каже, и вече изчезна почти отново. И защото просто никой не се интересува от това нещо, но пък аз казах, че мога спокойно да напиша тия сонати и без да има заплащане за тях, нали, за това кафе. С професор Неделчев от това сме правили, както виждате, тя от 12-та соната чак до 32-та, до края. 32-та беше изпълнена от една българска музика в София. Значи всичките сонати са направени от нея. Тя е един толкова добър пианист, вие сега сами се уверите. И действително е едно щастие за композитор да има такъв изпълнител на ценци. Аз самия съм пианист, но трябва да ви кажа, една 20-та не мога да постигна от това, което е написано в нотите.
И ако не беше това съвършено изпълнение, в което аз разбирам, че има смисъл и заряд, никога нямаше да има толкова много хори в музика. Сега проблемът ми е дали ноктюрните да станат 24 или да си останат 12. Ако станат 24 и виждам, че пак така добре нощната музика, нощта се разширява, могат да станат и 36. Значи още от барока тия числа 6, 12, 24 са любими числа, нали? И аз на това разчитам малко, по този начин да се доближа до барока, нали? Поне малко в числата, ако не по някакъв друг начин. Но това са перспективи, дай Боже, нали? Мога да ви подам още една идея. 1001 нощ. А, благодаря ви, но ще трябва дълъг живот за това. Няма да успея, човек. Да, ето така стоят нещата. Значи сега сериозно да поговорим. Желая ви все пак малко търпение, за да може да издържите някъде към един час е музиката цялата. Не се опитвайте да ги броите ноктюрните, защото тя прави достатъчно добри паузи между тях, ама ще им загубите броя твърде бързо. И за това просто се отдайте да слушате това, което е. Не се мъчете да разгадавате знаците и символите, които са вложени. Вътре просто си отворете сърцето и се слушайте и оставете въображението си да ви поведе на където поиска. Ей така, спокойно. Ако някой му стане досадно, може спокойно да излезе, аз няма да се обидя. Професор Неделчева няма да го види. Така че, и ако някой има бърза работа, може спокойно да тръгне. Не се притеснявайте изобщо. А след като свършат ноктюрните, аз съм на разположение и тя ще бъде на разположение. Можем да дадем подробно интервю след това вечето, имам и камера, значи. Сега приятно слушане ви желая и на професор Неделчева, приятно свидео.
Thank you.
Thank you.
беше нощта? Релаксираща? Медитативна на моменти. Да, всичко има в нея. Да. Има и медитация, има и заспиване, има и сънища, има и веселие, има и шеги, има и мечти, има и тъга. И буря. И буря има, да, и буря има, да плаши малко буря. И страх има тук там малко. Врагът и ядици. Да. Аз така казвам, че едното чините не бива да се свири в габора уша, че не напомни за псевдата. Не сте оплашени. От нейните лица. Видим нашето. Да, да не се спада или да се лежава. Тук ми е много интересно какво става в възприемателната способност. Плашещо ли е? Не, така ще беше. Любопитно ли ви е? Да. Така, някои въпроси да имате? Издадени ли са препозиционни? Какво казахте? Издадени ли са? А, не, не са издадени, обаче аз нося два ксерографирани екземпляра и ще ги оставя в библиотеката тук. Така че можете да си ги вземете, да ги ксерографирате, да правите с тях каквото искате. Аз сега предлагам, понеже директора се извини, че не е друга, и да използваме този случай, че това на души от педагогическата колегия, с друг да им връчим диск от сценарите и да ще го направим. Да. Иначе, ако отваряте екземпляра вътре, сигурно може да се оплащате. Не дейте се стряскайте, защото нотацията е без тактова черта. Броене значи, че той смисъл няма. Има много фермати, има, които са върху цели ноти направени, значи върху 4 удара всъщност. Но могат да се продължат и до 5 удара, и до 6 удара. Може да се съкръзят на 2 удара, на 3 удара. Даже и на един удар могат да останат. Зависи от темперамента на пианиста и това, което в момента той прави. И освен това има дълги легати, ще ги видите зад ноти. Затова са отзвучаващите пръстовите педали. Описано е всичко вътре. Да, значи нотацията е странна, вероятно малко неочаквана. Може да дадем, докато говорите, да го разнисне. Не, дейте. Това ще провокира въпроси. Това ще провокира въпроси. Искате ли да ги дам? Мога ли да ги връча от името на автора? Наша традиция е да се даде на колеги. Понеже е вашия директор, ще се срещу, поградайте и на вас също. Така че вие можете да ги дадете и нотите, т.е. така сме планирали да ги дадете в библиотека, да има екземпляр. Диска не съответства на нотите обаче, нали? Диска е с... Как може да А това са предпоследните четири от всички 32. Значи не са 31 и 32, а предпоследните са записани минути. От 28 до 30. Не така бяха. Три последни. 28, 29 и 30. Ще бяха. Е, сега като погледнете нотите, може да ви стане още по-любопитно. На пръв поглед човек се стърписва от липсата на тактови черти. Обаче... Но си има една мерна единица, има винаги в началото тя означено. Най-често една четвърта мерна единица и се брои на една четвъртина. Така като се държа на педал постоянно, много важно е слушане на това. Да чуеш как ще отлучи да продължи на това. За децата е много болен. Като на орган е подобно. Не, че са прозрачни, прозирни като фактура, но пък това изисква доста повече работа на звуковия детайл. Но пък това култивира много хубави рефлекси. Нали? За пианиста е много важно. Нали? Тук като визуализира звука и след това да може да го предаде на края на пръстите. Можете да се гмурнете в, така, в приключение.
Аз съм на разположение винаги, когато чрез моята приятелка Даля, или понеже моите визитни картички ги раздадах в Стара Загора. Действително, извинявам се, че взех така думата от вас, без да ми я давате. Действително, ако има някакъв случай, препоръчвам особено конкурсна програма, да, да стават изключително добре. Тъй като една... Програма, да, можете едно или две ноктюрни да сложите, но действат хипнотизиращо на фона на да. Предишната и следващата пиеса. Защото е толкова различно, толкова невероятно ново в сравнение с всичко, което звучи предишните ни, че това се получава като така хипнотично. Не, има някаква програма, писане, но гледаха получали много интерес. Да, показва едно богатство, разбира се, показва и култура, че човек има поглед и към друг тип опуси с друга естетика. Ако продължим да говорим, ще задълбаем още в колирни неща. Но това е и целта, нали? Да, не е лошо, но пак казвам. Аз мога да ви бъда полезна, ако вие се преслушите, казвам го с този глагол, ако те не се боят благодарение на вас, и след това аз мога да бъда така човека, който аранжира нещата по стечение на обстоятелствата, че на такъв много опит. Но също трябва да бъде от така импулс, безстрашен импулс. И сега, да, сега всъщност целта на записа е, тъй като в момента нямаме звуконосител на тюнете, така че след това вие можете да вземете аз ще го оставя в училище. Да, и тогава пак още веднъж да изслушате и каквото ви хареса, избирате се, защото като се чуят така в един дълъг, нали, една дълга поредица от 1 до 12, човек забравя кое най-много така му е допаднало. Като ги чуя още веднъж, те започва, а това е интересно, това е интересно. И започва, което си ми харесва. Тук, от там, и правим билето. И така аз мога да ви помогна и да ви кажа кои са ви моите любимите. Всичките ви. Най-добре започна с изключително така много, много хубава емоция. Седмото. След това 11-то, но всички ми харесват. Зависи какво искате. Значи вие знаете, че в зависимост от обкръжаващите пиеси, ако те са по-статични, тогава това е ноктюрно, което е осмото и е така вихрово. Него може да го вземете за контрастно вече. Ако преминете изключително друго и нещо, тогава може да бъде статично. Заберете тази задясна ръка, смиреш задясна ръка. Да. Те са форми не репризни, да, но има и репризни моменти, има вътре, има връщане на някои начални ходове, т.е. закръгване на цялата форма. Само, че там ефектът е малко по-друг. Значи, ако в първия тотка си бил с такава дължина, при връщането той се съкръщава и става така, и става като сумиране. Значи връщането сумира всъщност. Едно начало ще го кажа. Аз оставя да горе по време. Значи, за телефон. Ако задобни чешка.
това се става. Кой клас е? Последното докторно комисия да ви забелязвате вероятно, там изгрева на слънцето, когато се зазорява всичко. И там става следното нещо. Значи едната ръка да ви нагоре, другата ръка да ви надолу. Огледали фото едновременно двата гласа. След което започва дясната ръка нагоре, лявата закъснява с едно време и върви след нея надолу. След това дясната почва, другата закъснява с три времена и върви надолу. Хоризонтално подвижен контур, заедно с огледалния контур. Да, да, да. Значи тук може да пример да се даде. Да. Абсолютно, съвършено точно е реализирано, без никакви случайности вътре. Ще направя една скоба тук, че аз като пианист минавам една много сериозна полифонична школа. Защото вътре в неговите пиеси и нотюрните, и сонатите има такъв набор от полифонична техника, че мисля, че мога да... Така, минало съм вече някакъв курс, макар че много не го коментираме, понякога коментираме, но не така. Ренесанса и предренесансовата музика има много техники, които са забравени днес, които са изключително интересни и много любопитни, много, невероятно. И в съвременните условия звучат прекрасно, защото нашият дух вече е по-рационален в 20-ти век и се наслаждава на рационални изяви и знаци, които се намират вътре. Мисля, че с основания сега малко, така може не скромно да звучи, обаче като се видите с вашите колеги и вие, и вие, след ваканцията ще кажете колко много изпуснете. Е да ви благодаря сега за това, ако нямате някакви други въпроси или забележки, да не ви задържам повече, че събота тя човек се прибере вкъщи и да подготви салатата и ракията. То си иска и тот своето. Да, благодаря ви много за интереса, за вниманието, да, за търпението да ги слушате. Благодаря ви, желая успехи на младите хора. Да станат големи музиканти и успехи, да се наслаждават.